дейци на просветата и културата, драги абитуриенти, ученици, уважаеми съграждани и гости на община Крумовград. Всяка година на 24 май се прекланяме пред епохалното дело на братята Кирил и Методий. Изразяваме почитта си към писменност, вяра, култура и история. Всяка година празникът звучи в сърцата ни с тържествените слова «Върви, народе, възродение!» и ни докосва с оптимизъм и дразновение. Думите на този химн всеки от нас знае от момента, в който за пръв път е прекрачил училищния праг. Думи, които ни зареждат с национално самочувствие и гордост от това, че и ние сме дали нещо на света. Уважаеми дами и господа, съзнателният живот на всеки от нас започва от училището, с първите стъпки в класната стая, с първата среща с първия учител. Затова на днешния ден с дълбока признателност и уважение поздравявам всички учители и работещи в сферата на образованието в община Крумовград. Скъпи учители, да бъдеш учител не е професия, а е призвание. Призвание, което задължава вас да опазвате националния дух и ценностната система, да съхранявате цялата ваша вяра в бъдещето и в миналото. Аз лично, като кмет на община Крумовград и като ваш колега, ви благодаря за всеотдайността и творчеството в работата, за вярата и любовта към децата, за търпението и неуморния труд, за изстраданите истини и за това, че не прекрачвате с равнодушно сърце в училищния праг. Благодаря ви! В живота на човека се редуват радости и горчивини, незаслужени нападки и заслужена признателност. А вие, скъпи учители, въпреки всичко, което ви се струпва, оставате верни на мисията си, истински апостоли на знанието. Затова с дълбока признателност ви поздравявам по случая Деня на писмеността и просветата. Пожелавам ви все така с любов и внимание да продължите да извършвате великата си мисия, да образовате нашите деца, децата на община Крумовград, бъдещето на България. Стара максима гласи, че ако владееш огъня на знанието, дай и на другите да си запалят светлинка от него. За това, че вие поддържате огъня да не угасне и за това, за което ежедневно вършите, уверявам ви, скъпи учители, никак не са малко хората, които са ви безкрайно задължени за това, което са научили и получили от вас. А вие, скъпи ученици, обичайте, ценете и пазете родния български език. Не забравяйте, че чрез него получавате знания и прозорец към света. Следвайте мечтите си, отстоявайте идеалите си и знайте, че човек е богат не когато има големи капитали, а когато има знания и умения да ги прилага, за да прави добри дела в името на себе си и на обществото. Скъпи абитуриенти, житейските изпитания тепърва за вас започват и предстоят, но вярвам, че с много труд и постоянство стартът в живота ви ще бъде успешен. Бъдете все така жизнерадостни, енергични, упорити, амбициозни в бъдещите си начинания. Честит да бъде празникът на всички, които със своя труд се градили и градят образователното дело в община Крумовград. Нека делото на светите братя Кирил и Методий ни зарежда с енергия и ни стимулира да посрещаме делниците и празниците с гордост и вяра. Нека вървим заедно по пътя на доброто и съзиданието като достойни, знаещи и можещи граждани на Република България. Честит празник, живи и здрави да ви свари всеки ден на бъдещата година. Честит празник от сърце!